Ще има ли България най-после национална стратегия за развитие на селското стопанство, която да бъде приета от Министерски съвет? Нещо, което е много важно за така стратегически за развитието на сектора и което се говори от години, а всъщност нищо не се е случило до момента. Направена е комисия и до края на следващата седмица ще бъде разработена, тя е разработена, ще бъде окомплектована и ще бъде предадена тази стратегия за развитието на селското стопанство. Но имате представа вие, че това е динамична структура и динамично производство, което непрекъснато се развива и усъвършенства. Но такава ще има до края на следващата седмица, ще бъде представена и ще бъде на лице. Но тя ще се изменя. Това е само едни жалони, които ще се развиват, ще се допълва тази стратегия в следващите години. Много процеси в развитие, срещата в Люксембург, уговаряме се за още едно следващо интервю. Дано се върнем с хубави новини от Люксембург. За нас е много важна тази среща, не е толкова важна дори дали ще остане някой на тази позиция или не, но е важна за хората, които работят в земеделието. Защото можем да останем като странични наблюдатели за следващите 6 години. Затова и до последния си момент в това министерство ще работим активно и така съм създал ситуация, че да работят активно за представяне на нещата такива, каквито са необходими за България. Преди всичко трябва да има едно държавно виждане в тази политика за земеделското производство, защото България е аграрна страна. Благодаря ви много. И аз благодаря.